Гледай какво ме изпреварва. Уникалната машина. Жесток. Е, това е родоначалника на върховите технологии в автомобилостроенето. Citroen DS, мисля, че се водеше, или DC. Уникалната машина, уникална. Така. Това е Национал 20. Тук съм преди Орлеан. Трябва да се качим на магистралата, защото през Орлеан е забранено за камиони, ама... Сега след малко ще прецена там на кръговото. Ако не видя полицейска кола надолу, няма да видя знака за забраната и ще карам през Орлеан. Ако има полицейска кола, ще се кача и аз на магистралата. Защото тия всичките ще отидат на магистралата са. Ох, я гати. Бативко си похапва е такива. Много се готи с е така сметанка си поливам отгоре, за да стана още по-готино. Ама нещо чак ми стана тежко. Не знам колко изялох. Тех. Е така. Ай, вандата.